Здравейте, приятели! Днес реших да ви покажа моят Baby Lips. Да започваме! Той изглежда ето така и е супер готин и е в розов и черен. Сега ще ви покажа как изглежда отвътре. Изглежда ето така отвътре. И сега ще го навия, за да видите точно как е цветът му. Цветът му изглежда ето така и е розово. Ето, самата бутилчица му е черна. Не бутилчица, това за наливане. Капачката, извинявам се. О, не, ударях си го. Все пак още има запазената форма, която искам да има. Ето, така изглежда капачката, но тя е прозрачна. Така, преминаваме към неговата кутия. Ето е кутията, пише електро. Тук. Стойте само да разчита. Monster Fell Hit Ген Елт Стрелике Arrows. Малко е скъсано, защото аз се скъсах. Ето тук беше така черничкото нещо. Това тук за наливането, така беше сложено, да мога да го пипам. И сега ще ви кажа цената му. Цената му мисля, че беше 4,40. Ето го. Отново ще ви покажа. И хора, това беше мен. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, пишете ми коментари, абонирайте се и коментирайте. Чао!